листата за общински съветници. Иван Александров, кандидат за общински съветник, председател на предизборния щаб на Юлияна Дончева и директор на Националната библиотека Петко Рачов-Стадейков. Дами и господа, да ги аплодираме, това е нашата листа! Здравейте! Страхотно се чувствам да видя една препълнена зала с толкова много приятели, симпатизанти, поддръжници, хора, които са дошли тук, за да ни подкрепят в нашия път и които искат едно ново начало за Велико Търново. Благодаря ви от цялото си сърце. Благодаря и на тези невероятни хора, които със своя авторитет и със своята професионална биография правят един завършен образ на нашия екип, на отборът, който наистина днеска ще даде старт на една различна предизборна кампания. Аз се надявам наистина да достигнем до всички с нашите послания, с всичко, което предлагаме и което искаме да се случи в община Велико Търново. Мястото за старта на кампанията ни, музикално-драматичен театър Константин Кесимов, не е избрано случайно. Искаме да покажем нашето специално отношение към културата, изкуството, историята, които дават на Велико Търново едно заслужено, почетно място не само в страната ни, но и в целия свят. Днес представяме нашата програма, която бе написана от хората, не от предизборния щаб и която ще продължава да бъде обогатявана с идеите на всички, с които предстои да се срещаме. Нашата програма е различна от другите, защото не само показваме проблемите, но и даваме решения, като стремежът ни е да финансираме нашите идеи предимно с европейски средства. Разгледах финансовите отчети на всички общински предприятия и у мен се породиха доста въпроси и съмнения за схеми, източващи общинския бюджет. Ето защо ви гарантирам, че новото управление на общината се ангажира с пълна проверка на всички договори и с изнасянето на цялата информация, такава каквато е. Да положим нова пътна маркировка и пешеходни пътеки с фосфорисциращ ефект. Да стартираме поетапно асфалтиране на улиците още през първата година, чрез европейско финансиране и чрез отделяне на по-висок процент от общинския бюджет. Целево да използваме таксите от паркиране за поддържане на общинската инфраструктура. Един от сериозните проблеми, с които трябва да се справят семействата с малки деца, са недостатъчното места в детските градини. Заради продажбата на няколко от тях и скандалните им заменки с общински жилища, общината е изправена пред спешната ситуация много бързо да осигури още места в детските градини. Докато се проектират и построят нови, ние предлагаме незабавно въвеждане в експлоатация на вече построената детска градина Слънчев ден и уреждане собствеността в полза на общината на пристройката до детска градина Здравец. Ангажираме се и с възстановяването на фестивали, които са били традиционни за общината и са привличали много туристи, като Мелодии на годината, например. А защо не да организираме и нови, които да имат световно значение? Велико Търново е един от малкото градове, които все още няма действащ летен театър. Ще стартираме веднага процедура за проектиране и изграждане на нов летен театър, който ще бъде подкрепен от обществеността в града. Мизерните средства, които ежегодно се отпускат за масов и професионален спорт, са обидни за всички. Ще започнем с изграждане на фитнеси на открито в кварталните паркове, които вече станаха хит в почти всички български градове. Защо да ги няма и във Велико Търново? Ще отделим допълнителни средства за реконструкция на спортните бази и ще върнем статута на спортното училище, чието възпитаници донесоха много слава за Велико Търново. Вторият шампион по смесени бойни изкуства, човека, който прослави Велико Търново в целия свят, Станислав Нетков Стъки. Аз като ваш съгражданин, като човек, който е роден в Велико Търново, израснал в този град, имам претенции, че съм допринесъл в немалка част много хора по целия свет да научат за нашия град. Аз ви обещавам, че моята съпруга Юлияна Дончева
ще се вслушва в вашия глас, в гласа на народа и ще изпълнява нещата, които обеща току-що. Щастлив съм, че имам тази възможност да застана на тази сцена, защото тази сцена ми говори страшно много през годините. Бях доста по-млад и по-наивен, когато имах възможност да печеля награди при вас и благодарение естествено и на търновската публика, която беше, струва ми се, че правдива в своите оценки, макар са закъснени, ви благодаря. Причината не съм аз тази вечер. Аз се чувствам приятел на Юлиана, един човек, който мисля, че я познавам от доста години и излишно да ви убеждавам колко красива е тя, но това не е достатъчното условие човек да стане кмет. Сигурен съм, че Юлиана първо е изключително дисциплиниран човек, което не е често срещано при красивите жени. И не само в България. Юлиана е човек, на който може да се разчита, защото тя, когато каже нещо, винаги го изпълнява, а това никак не е малко за един кмет на един град. Юлиана може да кореспондира и с хора от различни прослойки и по този начин, може би това е най-силното и при мене, тя не седи само на бюро и зад бюро, защото нещата, когато са зад бюро, човек усеща по един много по-различен начин. Такъв, който би желал да му се случат. Човек трябва да е между народа, за да знае какво иска този народ, за какво е гласувал. Аз съм сигурен, че ако гласувате за Юлиана, тя ще бъде при вас. За да докаже, че този велик град може да бъде управляван от честен човек. Ще асфалтирам улиците и ще премахна синята зона. Ще намаля местните данъци и такси. Ще открия нови работни места. Ще построя спортни площадки, детски градини и домове за възрастни хора. Заедно да превърнем Велико Търново в културна столица на България. Гласувай за едно ново начало.